Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Както съм ви го казвал и преди, искам да ви го кажа и сега. В живота на всеки един човек, всеки има мечти, всеки има цели, които рано или късно се изпълняват. Днес се изпълнява една от моите детски мечти, а именно да си купя чисто нова кола на 0 км изцяло от шоурум. Първоначално тази идея ми се струваше малко невъзможна, не ми се вярваше, че всъщност може да стане реалност, но приятели, ето че в момента, 2025 година, месец септември, последният ден на месец септември, това вече е реалност. Моят първи автомобил всъщност беше Peugeot 207, вторият ми автомобил отново беше Peugeot 208 и приятели, днес отиваме да вземем, по-точно да получим новият ми автомобил Peugeot 3008. Приятно гледане!